на футболната среща между националните отбори на България и Турция на градския стадион Берое в Стара Загора. Ще ви припомня съставите на двата отбора, които завършиха 0-0 през първите 45 минути. Българския отбор с номер 1 Ананиев, 2 Хупчев, 3 Трифон Иванов, капитан на отбора, 4 Цветанов, 5 Младенов, 6 Димов, 7 Митев, 8 Лечков, 9 Кирил Василев, 10 Диан Ангелов. С номер 11 игра Велко Йотов 10 на минути преди края на първото полувреме. В игра на негово място с номер 15 Гено Добревски. Отборът на Турция, той е изцяло в бял екип. През второто полувреме ще напада наляво на екраните ви. На вратата с номер 1 Хайретин Демирташ, 2 Реджеп Четин, 3 Керимоглу, 4 Кескин, 5 Коркмас, 6 Софоглу, 7 Алтънташ, 8 капитана на отбора Раеза Чалимбей. Добре се справя Хупчев в този момент. С номер 9 игра Ус Четин. На негово място сега в игра с номер 14 е Мехмет Озделек. Номер 10 Танжу Чолак и номер 11 Орхан Чакакча. Главен съдия на срещата е Карл Йозеф Асенмахер от Германия. Диан Ангелов нанесе този удар. Сеп Пионтек нещо недоволство от своята защита. По-често да го виждаме да недоволства, бих пожелал. И така помощници на Асенмахер са от близката страна Дардене и от далечната Милдорф. Негови сънародници от Германия. Тук около микрофона сме се събрали доста поддръжници на нашия отбор с колегата Николай Колев, а също и с колегата Стефан Янев. И така, Стефан Янев, човека, който играеше като полузащитник, какво видя в нашата полузащитна линия през първото полувреме и какво не видя в нея? Въпросът е много удачен според мен, защото именно в средната линия ние сме най-зле. Имам предвид, че с три острията напред се оказа, че в средата на терена турски отбор, който има двама нападатели, разположи повече халфове и по този начин той задуши нашите атаки, а тези трима напред изнесе наши футболисти до 30-та минута. Йотов, Василев и Митев играеха много статично и по този начин облегчаваха защитата на отбора на Турция. Дори си отбелязах в 25-та минута беше чак, когато Лечков се включи напред, но това стана, когато пък Кирил Василев се съобрази и се изтегли в центъра на терена, така изтегли техния централен халф, стопера и по този начин създадахме първата голова възможност в 25-та минута. Пак се спирам на средата на терена, защото тук според мен Ангелов и Сашо Димов няма достатъчно сили срещу един халф повече в отбора на Турция. Плюс това искам да отбележа, че в тази част на терена турските нападатели те са агресивни полузащитници, са по-пъргави, технични и с двама изнесени напред създават повече напрежение в нашата защита, където Трифон Иванов при тази тактическа схема също се изтегля малко по-напред от Младенов и се разкъсва връзката. Така ние късаме връзката между халфовата линия и отбраната и между тримата напред. Повтарям, много статични. Аз лично смятам, че Кирил Василев днес играе много неубедително и разчита само на високите топки, което е нещо прекалено шаблонно. Така, Стефан Янев ще продължи да наблюдава внимателно това, което не ни достига в технико-тактически план. Става дума за нашия национален отбор, а той вече подчерта някои от предимствата на гостите, демонстрирани до този момент. Нещо, към което бих си позволил да прибавя само това, че имам чувството, че Чакакче и Чолак са преминали в футбола от леката атлетика, като ги виждах на няколко пъти с каква скорост действат в нападение. 5 минути от началото на второто полувреме, никаква промяна в резултата, 0-0.
Може би само да допълня, не случайно в 35-та минута беше заменен Йотов с Добревски. Това беше ход на Пенев, именно да уплътни средната част на терена, за да може да разреди отбраната на турския отбор, и тогава се появиха нашите голови шансове с пропуските на Лечко. Плюс това и засада беше вдигнал Дардене на изскочилия Трифон Иванов пред вратаря Демирташ. Младенов добре охранява вратаря си от набега на Чакакча. Хупчев, най-безгрижният от нашите през първото полувреме, просто по неговия фланг. Гостите рядко атакуваха, много рядко. Добревски, ъгълов удар. Добревски. Измъкна се оздалек от двойната опека. И все пак Деян Ангелов. Гено Добревски. Деян Ангелов. Лечков. Митев. Митев. Десния крак му е удобно, но докато се я нагласи на него, кой ще го чака. Засада. Митев. Твърде дълго задържа топката. Чакакча. И бомбичка гръмна, но на празно място по трибуните, слава Богу. А защо гръмна тази бомбичка, едва ли може да обясни даже и този, който я е хвърлил. Нито на терена има нещо за салютиране или за негодуване, нито по трибуните. Гено Добревски, Митев, Митев и шанс за Демирташ. Деян Ангелов нанесе удара и тича да се върне. Още веднъж Митев, у когото попадна топката след паса на Добревски, и Деян Ангелов с шпагат. Димов. Кирил Василев сгреши. Добре, че и Коркмаз го последва. Ангелов, Цветанов. Лечков.
Злата от линията на нашата врата загрява черноморското момче Илиян Илиев, което от този шампионат вече ще носи синия екип на Левски. Ами сега и Ананиев трябваше да има малко късмет след късмета на Демирташ преди малко, при този удар на Тогай Керимоглу. Още веднъж. Тогай Керимоглу от Галатасарай, най-младия в турския отбор, 21 годишен. Ляв защитник. Трифон Иванов спря Чакакча. Лечков проверяя към Димов. Митев. И Кирил Василев тръгна да прави невъобразимото. Да се бори с топката, после да се бори с защитник. Няма време за такива работи в наказателното поле на съперника. Не видяхте как току-що Ананиев и Младенов се прегърнаха. Един вид разбраха се, че в бъдеще повече ще си вярват в такива ситуации. Лечков, Митев. Високо равнище. Казах ви преди малко, че десния крак му е удобния. На Митев от Берое. Ето центрирането на Лечков. И ето страхотния удар с левия крак на Митев. Сега пак Митев. Добре центрира с десния. Цветанов. Добревски. Не се разбраха. Колега Колев, като че ли малко по-активно започнаха да играят нашите, ако не по-точно. Напълно съм съгласен с такава констатация. Активизираха се нашите играчи, но все още в атака не виждаме нищо интересно. Аз не зная Илиян Илиев на чие място ще влезе, но на почивката, като си говорихме с Стефан Янев, мислехме, че Пенев има основание да бъде недоволен не само от Йотов, а и от централния си нападател днес, Кирил Василев. Раздвижиха се малко играчите от средната линия, по-настойчиво се действа.
Достигна се до две така интересни ситуации в атака. Пропуснахме възможността за гол. Но това крие според мен известни рискове, тъй като се създават пространства, в които Чолак и Чакакча при две контриатаки показаха, че не са никак безопасни. И другото, което ме изненадва, аз очаквах превъзходство на гостите в бързина, в желание за игра, на повече движение на терена, но поне мен ме очудва, че показват превъзходство и по отношение на техниката. Лечков е играча, който може да реши доста неща. Ако се нагърби с ролята да дърпа конците, както вие казахте, че такъв отсъства за сега. Най-дефицитни са тези играчи, които могат да дърпат конците. Минути игра, 0-0. Предстои смяната. Илиян Илиев ще влезе и с номер 16 и ще излезе Лечков. Не знае каква оценка ще даде Пенев за неговата игра, но мисля, че тази смяна е продиктувана и да може да съхрани Лечков сили за утрешния матч срещу Сливен, ако бъде поставен в състава от Аспарух Никодимов. Обръщам се към Стефан Янев. През първото полувреме помолих Галов да ни каже няколко думи за Гено Добревски. Искам сега няколко думи вие да ни кажете за Илиян Илиев. Познавате го отлично. Ами да, той е възпитаник на школата на Черно море. Много техничен футболист, много бърз, добре владее топката. Това е състезател, който може да играе на предни позиции. Тогава също е много силен, още по-силен е, когато владее топката зад халфовата линия и тръгне с нея, умее да комбинира, умее да влиза и в така наречените гъсти редици на отбраната. Изобщо е много остър футболист, но понякога малко се увлича, като всички състезатели, които обичат топката, малко се увлича с нея и по-рядко я раздава. Сега виждам, че застава на позиция, като може би втори централен нападател. Сигурно ще влезе няколко пъти в атака. Ще видите неговия спринт и дрибъл. Но искам да кажа нещо така съвсем от една човешка страна, че само преди седмица почина много неочаквано баща му. И разговаряхме с Васил Методиев. Той казва, че в Илян е настъпил много сериозен срив. И затова не е бил в основния състав на Левски, а иначе Васко Методиев каза, че е доволен от неговото представяне. Дано да изживее тази болка Илян. Това е нещо съдбоносно наистина. И аз вярвам, че с неговите 21-2 години вече той може да бъде един добър футболист и за Левски, и за българския отбор. Дано да се възстанови по-бързо и дано и в София да играе така, както е играл във Варна. 2 милиона лева дадаха за него софиянци. 2 милиона, какво искаш да кажеш, че много или малко? Ами нормално, защото Стефан Янев каза, че има и някои недостатъци, иначе би струвал 3 милиона на Левски, да речем. Може би колкото Ясен Петров. Изобщо футболистите от провинцията се оказаха по-скъпи. Ами те и за в бъдеще сигурно ще се оказват по-скъпи, тъй като в София не се произвеждат в голямо количество. Свободен удар на 19 метра пред Демир Баш ще бъде поставена топката почти директно срещу неговата врата.
Диан Ангелов е около топката, Гено Добревски. Трифон Иванов дава разни разпореждания сега. Трифон и аут. В 65 минути вече играят отборите на България и Турция в своята приятелска среща на стадиона в Стара Загора 0-0. Положение, от които някога Петър Жеков и Христо Бонев рядко прощаваха на вратарите. Петър Жеков от Стара Загора, Христо Бонев от Пловдив. Може и малко по-добре нашите халкове и да пресират противниците, когато подхващат атаките към вратата на Ананиев. Сега да видим Димов какво ще измисли. Нищо. Доста често правят наивни грешки нашите футболисти. Може би не винаги дочувате добре коментаторския звук от градския стадион в Стара Загора. Микрофоните са сред публиката на трибуната. Ще ни простите. Хупчев. Хупчев. Митев. Илиян Илиев. Димов. Неуморимия халф на Етър. Диан Ангелов. Реджеп Четин изчисти силно. Нямаше кой да продължи атаката на турския отбор. Положението, бих казал, след почивката се владее от българите. Не се стигна до решителни атаки, още по-малко до удари. Пак искам да напомня, че когато оценяваме играта тази вечер на избраниците на Пенев, нека да имаме предвид, че нашия старши треньор има значителни резерви, тъй като най-добрите наши футболисти играят в чужбина. Резерви казвам за по-сериозните матчове. Не, че този е несериозен, но залогът не е така голям. Наистина тези футболисти се видяха за първи път преди 2 седмици за един контролен матч с Локомотив София и сега е втората им сглядата, и да се каже, вече в официален международен матч. Нищо опасно за Демирбаш. Да, след като Кирил Василев гледа матча малко по-близо, отколкото ние с вас, колега Колев. Аз не мога да дам някаква по-категорична оценка за Кирил Василев, тъй като за разлика от теб сега го виждам за втори път. Може би ще продължи атаката, да. Илиян Илиев предпочете да продължи действието, отколкото топката да излезе в тъч. Предполагам, че в Хебър той има и такава функция да седи близко до противниковата врата и със своя ръст да решава нещата.
След малко колегата Галов ще има възможност да ни каже няколко думи за Ясен Петров, тъй като го виждам да се загрява края от линията. Гостите като че ли понамалиха форцата, така да се каже. Да видим сега Митев с неговата бързина и техника какво може да направи тук. Нищо. Софоглу не беше точен. Купчев сега играе хладнокръвно срещу Чакакча. Колега Колев, мога ли да направи едно малко историческо откритие? Ако бъде сменен и Ананев, това ще бъде втория отбор български без софийски футболист след 50 години. Преди около половин век е имало такъв случай. Българският отбор е бил съставен само от варненци и един софийски футболист като резерва. Ами и вие по-добре трябва да ги знаете тези работи, защото аз общо ето не съм се интересувал колко софийски футболисти играят. Смятате ли, че това, което виждаме сега на терена е някакъв, да употребим един така много неприятен шаблон на атестат, някакъв за провинциалния футбол? Но да проследим атаката. Илиев. Добре искаше да насочи топката към Митев, не беше точен. Димов много често играе с топката, много е активен, малко повече бързина ми се струва, че му трябва на това момче, за да бъде един наистина отличен футболист. В предварително оповестените състави четяхме името и на Наско Сираков. Не зная защо той не е тук. Може би не е тренирал добре, може би не е във форма. Негово присъствие, като че ли нещата на предна позиция нямаше да стоят така, както ги виждаме вече в продължение на 73 минути. 73 минути България-Турция 0-0 на градския стадион в Стара Загора. Не бих искал да отрека, че нашите вече нямат желание да постигнат успех в този двубой. Като че ли не знаят точно как трябва да бъде постигнат. Има, разбира се, още 17-18 минути. Капитана на нашия отбор беше фаулиран. Не вярвам нещо да му се случи. Той е изключително здрав. По-скоро може да го боли този, който го е фаулирал. Ето го удара на Ангелов. Василев с главата. Митев. Можеше и да се отсъди нарушение. Смяна в състава на гостите. Ще излезе Чолак, на негово място с номер 13 Бирол. И Сеп Пянтек търси някакво решение. През второто полувреме превъзходството
нашите гости изчезна, ако мога така да кажа. Непрекъснато се играе в тяхната половина. Твърде наивна постъпка на Диан Ангелов. Вратарят на противника, какъвто и да е, трябва да се уважава. Не може от 30 метра да му се подава топката просто, да не се изпълни някакъв удар или да се търси друго решение. Юмит Бирол, който влезе преди малко с номер 13 и току-що видя, че трябва да отстъпва на Трифон Иванов в високите двубои. Е 28 годишен от Фенербахче. Нарушението бе на Младенов. Алтанташ. И миг преди Чакакча да нанесе удар, Младенов игра чудесно като последен в нашата защита. Чакакча и пак Младенов. Отново корнер. Оздалек изпълни. И нарушение. Минути и половина до края на приятелската футболна среща България-Турция на градския стадион Бероев, Стара Загора. 0-0. Гено Добревски сгреши. Ангелов, Илиян Илиев. Владее топката, хванат е в наказателното поле и сигнал за аут от Асен Махер. Сега трябва да видим вероятно повторение на тази ситуация. След като Илиян Илиев остави двама защитници зад гърба си. Ето първия, ето втория, когато премина с крачолче, и втория просто го хвана с ръцете и го събори на земята. Не знам какви са критериите на Асен Махер за Дуспи, след като не отсъди в този случай Дуспа. В никакъв случай, мисля, нямаше да бъде несправедливо. При 0-0 в последните 15 минути много трудно се свирало Дуспа. Това го знам от разни опитни съдии. Нищо чудно и Асен Махер да е опитен. Той по професия е електронен инженер. В Кьолн работи и изглежда, че добре е преценил всички действия от негова гледна точка. Пак опираме и до това, което казват някои опитни съдии, че Дуспа е само това, което те отсъдат. Забелязвам, че зачестиха нарушенията от страна на турските футболисти.
което означава, че физическата подготовка е в полза на нашите, според картината от второто полувреме, особено втората му част. Купчев, Митев. Самоцелно тръгна Митев в този случай. Киро Василев плаши Демирташ, а се изпроси фал. Трифон Иванов обяснява, че фланелките се сменят след мача и няма защо Озделек да се опитва да му съблича сега. Така, Митев ще излезе. Ще има ръкопляскания за него от старозагорската публика, естествено. Андонов го замества. Андонов, 24 годишен футболист на ЦСКА. Илиян Илиев. Добре е поднесена Гено Добревски. В този случай не бих поискал дуспа от Асен Махер, защото топката рикоширала в крака на турския футболист. Го удари по ръката. Това не беше умишлено и игра с ръка. Гено Добревски. Много късичко изпрати топката. Димов. Андонов. Нарушение на Цветанов. Димов, Младенов. Сега да използваме една от редките намеси на лекарите в този матч, който върви спортсменски. Какво друго хубаво бихме могли да кажем за футбола, Чечо Янев? За футбола изобщо или за този, който ни предложиха днес нашите състезатели? Лично аз съм така приятно изненадан от играта на турски отбор. Много грамотно, технически играят и тактически. Това искам да го подчертая, вече го и казах. Също една корекция исках да направя преди малко. Нашия варненец Илиев заигра като дясно крило и се върнахме към първата схема и тя се оказа пак не особено успешна. Така че около тактическата постройка смятам, че много сериозно куцаме. Но това е обяснимо, както каза и Николай Колев, тези футболисти за първи път се виждат и това не е най-доброто, което може да предложи Димитър Пенев, естествено. Кое беше хубавото? Много малко според мен и не бих могъл да го изтъкна. Може би голямото желание, то е безспорно, видимо.
огромно желание и дори бих казал, че нарушение с ръка посегна Василев. Дори бих казал, че Лечков беше човека, който игра най-много с топката, допусна и най-много брак и затова беше и сменен. Ако трябва мача да се оценява с шестобалната система, бих казал, че оценката е между 3-3,5. И не знам дали се струва да даваме оценки на отделните състезатели при тази много ниска колективна оценка. Нека да ги пощадим. Матчът не е толкова важен. Кой ще победи днес? Може би е най-важен за това да видим колко струват някои състезатели, които за първи път се появяват с трикольора на нашата страна. То това е една от целите на този матч, все пак проверка. Да, ама между два от аутсайдерите на европейските квалификационни групи. За съжаление, според това, което гледахме заедно с зрителите, вече 86 минути. Дано в тези 4 минути до края поне да успеем да го спечелим този матч. Ако върви така, ще бъдат спестени малко пари за премии и от фирмата Кеби, и от Българския футболен съюз. Не знае дали чухте това, което съобщиха по радиоредбата на стадиона. Ние, журналистите, които сме тук в Стара Загора, ще научим доста неща на пресконференцията, която след срещата ще дадат двамата треньори. Диан Ангелов, който през второто полувреме така, бих казал, засили темпото, опита и този изненадващ удар към вратата на Демиртаж. Ако завърши тази среща 0-0, има още 2-3 минути до нейния край. Статуквото няма да бъде нарушено. Ще бъде увеличена с една, ще бъдат увеличени с една равните срещи и головете ще останат същите, 34-24 за българския отбор в 18 вече матча. Младенов. Сеп Пионтек. Дали ако нашите вратари, ако нашите старши треньори гледат мачовете прави като Бекенбауер и като Пионтек, ще станат големи като тези треньори. Между другото, Бекенбауер въведе тази мода и доста хора подражават вече. Доста треньори. Малко по-добре се вижда, отколкото ако е седнал на пейка. Според мен Бекенбауер е легнал да гледа матча от пистата, пак ще го вижда по-добре от много наши треньори. И не само от наши. Половин минута до края. И 0-0. И корнер за гостите.
Публиката вече става и тръгва към изходите на стадион Берое в Стара Загора. Нашето предаване е към края си. И браво на Ананиев. Успя да спаси нулевото равенство в 91-та минута. При този набег на Озделек. Асен Махер си погледна отново часовника и не дава вид, че има намерение дълго да се бави. България-Турция на градския стадион Берое в Стара Загора 0-0. Предаването от тук бе реализирано от екип в състав ръководител на подвижна станция номер 7 инженер Кирил Райков. Отговорен оператор Красимир Василев, оператори Димитър Темелков, Явор Калоянов, Олег Жабленов. Диск рекордер Валентин Рангелов, тон режисьор Борис Стаменов, редактор Павел Бушнаков, директор на продукция Валентин Велков, режисьор Тодор Попов. Пред микрофона бяха Николай Колев, Стефан Янев и Николай Галов.